Знаете ли, че Сезам предлага бонус за добре дошли 100% до 250 лева, плюс до 50 лева за безплатни залози? И освен това, има поне още 20 интересни промоции. Между тях са Sports Reload 100% до 50 лева, първа лига всеки кръг с фрибет, застраховка колонка до 100 лева, виртуален и фентази бонус. Този портал предлага фентази, виртуални и електронни спортове. Създайте фентази отбор, гледайте 3 дни надбягване с хрътки или любимата ви онлайн игра на едно и също място. Ползвайте мобилния сайт или направо изтеглете специално Сезам приложение за вашия телефон. Също така може да се насладите и на залози в реално време за максимален адреналин. Когато любимия ви отбор почива, може да се забавлявате с казино игрите на Сезам. Искате ли да научите повече? Да? Вижте долу в описанието.